Здравейте отново с вашите въпроси, свързани с Формула 1, с автомобилните спортове, като цяло. В тази сесия ще разгледам темите, които повдига Радостин Георгиев. А те са няколко. Първата от тях е свързана с това как би могло да се отрази на Формула 1 едно евентуално организиране на шампионата по начин, по който организира NASCAR. Подробно разказва Радостин Георгиев за това как се провежда първенството в щатите. 26 кръга след първите 16 има така наречените плейофи, последните 10 състезания, в които подпадат по 4 състезателя след всеки от тях. Накрая остава един супер финал, в който се борят най-добрите с най-много събрани точки. Дали подобно нещо би могло да помогне на Формула 1 за увеличаване на нейната популярност? Аз съм сигурен, че един подобен формат би могъл наистина да направи формулата по-атрактивна. Тоест, ако примерно до 8-то-9-то състезание останат половината от участниците, макар че те и без друго не са кой знае колко много, точките си изравнят, т.е. започне се от начало, останат само топ, нали? Направи се някакъв вид пресявка и във втората половина нещата се променят, за да стане по-атрактивно, за да се изравнят силите, но всички тези формати в някаква степен биха могли да бъдат приложени, ако първенството наистина е близко до това, което има в NASCAR като техника. Защото там колите са много близки. Говорили сме неведнъж за това, че аеродинамично са съвършено идентични и така нататък, и така нататък. Но във Формула 1 винаги идеята е била да се постига успех и победата да идва като следствие на перфектната работа на един екип, на един автомобил и пилота, който стои зад волана. Значи, идеята на Формула 1 ще е с нейното създаване, с формирането на името Формула 1, т.е. първата формула в автомобилния спорт, най-високата формула, най-добрата техника, която може да се използва за автомобилни състезания, е именно тази да се развива първенството в две посоки, като техника и като управление. Ако формулата като идея реши, че трябва да направи едно първенство близко до това, което има в NASCAR, с съвършено идентични автомобили. Нали, има и подобни идеи вече, които много витаят в пространството години наред. Тогава просто нещата тя да се ориентират в тази посока, примерно Бърни да избере двигатели за всички, да си отидат големите автомобилни производители, да се организират малките отбори и тогава подобен шампионат би бил именно в този формат. Но това вече и отива далеч извън идеята за Формула 1 и смятам, че подобно нещо няма да се възприеме и от публиката на Формула 1. Значи публиката на Формула 1 тя е много голяма и е разнородна, но в нея една най-малка част от твърдите почитатели на този спорт го обичат и заради техниката, и заради това, което се случва в автомобилите. Да, може да не са болшинства, може в огромна част от анкетите, които правиха на времето F1 Racing или ФОМ или който иде, това да не излиза на преден план, но формулата е била в своя разцвет винаги, когато е имало автомобили с много различни в тях технически идеи, но с все пак близко представяне. Проблема, аз съм го казвал неведнъж, в последните години в това, че няма близко представяне, защото ако пак приемам, че технически правилата са близки и има различни концепции, нали, изравняването между резултатите на различните автомобили, в крайна сметка би направило шампионата по-интересен. Тогава, когато има превъзходство, доминация на една техника, на един автомобил над останалите, започват проблемите.